Тези 6 лесни съвета гарантирано ще направят всяка твоя сутрин прекрасна и слънчева. Изпий чаша вода с лимон. Този ритуал има много ползи за здравето. Освен хидратация, ще получиш голяма доза витамин С, усилване на метаболизма и повдигане на настроението. Направи си зелен чай. Той ще те освежи и зареди с ценни вещества и много енергия. Започни деня с леки физически упражнения. Пробвай с йога, която освен че ще те зареди с енергия, ще повлияе добре на храносмилането, ендокринната и дихателната ти система. Направи си нещо бързо, вкусно и засищащо, като смути с банан, кокосова вода и Warrior – 70% пълноценен протеин. Растителните протеини са лесни за усвояване от тялото. Те съдържат фибри, което е от решаващо значение за правилното храносмилане. По малко време, прекарано в храносмилане, означава повече енергия, която да се използва през целия ден. Почети книга. Една вдъхновяваща глава на книга може да бъде чудесна мотивация да се измъкнеш от топлите завивки. Планирай за вечерта нещо приятно, което ще ти помогне да се отпуснеш. Лекото вълнение от предстоящото ще ти помогне да се чувстваш по-енергичен през деня. Ако още се чудиш как най-лесно да добавиш доза здраве всеки ден, влез на ancestralsuperfoods.bg и открий нашите уникални здравословни храни.